Чете момичета, добре дошли в първия клип за 2023 година. Искам да ви пожелая една уникална, успешна, изпълваща целите ви 2023 година. Наистина не спирайте да мечтаете, да бачкате, да се трудите и да си постигате мечтите. Но започваме това видео сега по един малко по-интересен начин, понеже много неща се случиха и трябва малко да ви разкажа откъде дойдохме, как прекарахме нова година, какво се случи, защото буквално 1000 неща станаха, пък трябва да наваксате малко. В днешния клип ще ползваме нашата азбука, написана от Кирил, тук е его Кирил и Методи, която азбука ще контролира нашето ежедневие. Всяка една буква от азбуката ще е различна дума, с която ние трябва да направим нещо. Така че без повече да ви говоря. И разбира се, вашата приятелка те е тук, за да снима, да стане работа както трябва. В самата азбука, освен предизвикателствата, ще ви разкажа какво правихме през целия януари и как се стигна до тук. Обаче тази година ще е малко по-различно. Няма да е типичният хайперкон, който до сега сте виждали, защото както с всяко едно нещо израстваме. Клиповете минават на next level. Колите са на next level, чакай. Колите са на next level. Много скоро, нали, няма ви казвам още. И сега започваме. Първото нещо, с което започваме е буквата А. Моята буква. Това нещо искам се абонирате веднага, защото 2020 година гоним. Защото 2023 година 2020 ще кажа. Чакай. Трябва да се абонирате, защото бати вина. Така че абонирайте се и продължаваме с видео. Тук малко почна да вали, обаче това по никакъв начин няма да спре. Преди 2 дена с Криската и Тея бяхме малко до София, където направихме най-бруталния клип и бранчахме. Сега ще видите с какво бранчахме обаче. Най-бързите бегачки в България. Got a fetish for success. If I ain't next, and I just leave impression. Next to rain, on they window pane, puffin' plain Jane. Let them second guess me. Wanna cop the Porsche with the porcelain skin. Grip the wheels, let the horses. Why they trash? Another chore on my face. Out of this orbit, I saw with the pen. I'm eating good, Miss Caloric. Potion important. Don't pity they fool thing with me been real fuck trended. I'm hype, I'm litty been this since scrimmage. Don't play game with me. I volley these hits like I play tennis. I dreamt this shit. Nah, I live it, don't pitch you. I live here at the top with the titty. Said I run this shit. How I jot it with the pistol body flop with the vision jaw drop when I spit it off top. Little bitch, need at least 7 figures catch the fade when they jit me. Heavy is all on my mind. I've gotta make that end it. И след цялата тази работа, след всичките тези уникални кадри, продължаваме с буквата В. За буквата В хайпера се влюби в шофьорката. Сега обаче за Г не сме с белия лебед да гърмим, затова чакайте първо да чуем Тея мобила. Нали така Тея? Ау! Криска, дръж се здраво. Обаче сега малко ще настъпим белия лебед да ви припомним как гърми. Ти не се намествай много, защото сега искам да направиш Д доставка на една прясно нарязана ябълка. Мерси Тея, много те обичам. Many hours later. Така. Ти си много бърза, бе. Мале, я да видя какво ми носи. Гилвай на тия ябълки. При 200 000 абоната ги раздаваме, нали Тея? Така, за следващата буква, дами и господа, идваме на буквата Е. Така че хайпера сега става ерген. Тя не е доволна. Ебе, шукам се. Чете, момичета, продължаваме следващата буква, буквата Ж. Защото буквално сме тръгнали в супер различни посоки. Хайпера трябва да жонглира. Затова гледайте сега моите суперски умения, стрима дали ще жонглирам. И това единствено е възможно, защото имам хайпер клоудинг, нали? Защото примерно сега ще дам след малко на Тея. Ще видим дали тя може, защото очевадно... Оле! Та-та-та-ра-ра-ра-ра-ра. Афростирка, афростирка.
Сега ще ви кажа за приложението на Modivo, което мисля, че е едно от най-добрите за пазаруване на дрехи и още много други. Вътре в приложението има уникални намаления, над 900 марки на едно място. Преди това обаче набързо ще се регистрираме и ще си направим акаунт в приложението. Печелите сребърен статус и перманентни 5% отстъпка. Събирате Modivo точки, минавате на по-високи нива, които ви дават по-големи отстъпки. На рождения ви ден имате 20% отстъпка на всичко в сайта. Безплатна доставка и 100 дена безплатно връщане. И какво мислите, че това е всичко? Сега ще ви кажа за фешън клуба на Modivo. След като пазарувате, те ви връщат стойността на вашата покупка в Modivo точки, а когато ваш приятел се присъедини, печелите цели 200 точки. Така че, дами и господа, следете в първия линк долу в описанието и свалете през моя линк приложението на Modivo. Защото утре ви чакат уникални награди. Буквално в Modivo всеки един от вас може да намери това, което търси. Не се бавете, свалете приложението и вижте колко яки неща има. Обратно към тебе, хайпаре. Едно... Ей! Така е, затова отидете в първия линк в описанието. Сега като... Не, първо искам да пробваш да пожонглираш след това. Давай. Това е това. Тя едната малко почна да се пръска. Дай да видя поне един как аз даже... Гледай сега, те ще ти покажа как се прави. Уп! Едната постоянно е... 1, 2, 3, старт. Та-та-та-ра-ра-ра-та. Да, значи искам да заредим да се 99 стотинки. Карта, щупата може да я ползвам. Добре, айде. С карта. Да, с карта може ли? Айде. Да, мисълта успешна, направихме и буквата З. Следващото нещо, дами и господа, с буквата И правим имитация с криската. Добре, гледай сега какво правим. Отваряме Инстаграм и през всичките сторита въртим котството. На плажа, айде, супер. Така, значи кадъра на котството е това. Той е отпред, както и аз тук. И те яде мандарини тук до мен на плажа. Давай, давай. Чакай, трябва сме на морето, чай на вечер. Сега е време за фотошоп магиката. Път! Так му се върнахме с те от Бали. Малко е фейк. Вижте ми само крака, аз съм духчето Каспар. Сега трябва да го пустим на стори. Кажете ми сега за какво става въпроса. Малко по-събери го така, да малко. Те яде мандарина на Бали. Искам много да внимавате и да гледате. Едно, две. Айде! И следващата буква Л, искам да лайкнете всички това видео и да ми покажете колко искате тази година просто да ги разбием с най-яките неща, които са правени в българския YouTube. Така че отидете, искам всички да оставите едно харесване веднага. Така, момчета и момичета, следващото нещо, което ще направим е буквата М. Сега ще ви кажа нещо мотивиращо. Това е нещо, което на мен супер много ме е помагало. Човека, който обича да ходи, ще измине много повече от човека, който обича дестинацията. И това буквално важи във всяко едно нещо. Като си има предвид, че човека, който обича процеса в едно нещо, ще стигне много по-надалече, отколкото човека, който просто иска наградата, хубавата къща, хубавата кола. Така че не спирайте, изградете си навици, които обичате да правите, изградете си ежедневия план и ще постигнете всичко в този свят. Не, сериозно сега, продължаваме. А с Н за нова година, вижте как прекарахме и как започнахме 2023-та. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Оле! Оле, оле, оле! За следващото нещо, за О. Сега, понеже сме джентълмени, ще отворим вратата на тея. Ето тук за сауната. Чакай, заповядай. Айде, аз се тръгвам, малко е тъмно. Оп. Той изде баба мет. Ако на вас наистина ви харесва, оставете едно харесване. Веднага. Чете, момичета, това беше края на първото видео за 2023 година. Благодаря, че гледахте. Благодаря, че бяхте с мен. Пак ви казвам, 2023 ще видите изцяло един различен хайпър. Много различни видеа, така че определено не искате да ги изпустите. Ще се видим следващия път. Чао, чао.